Здравейте на всички! Аз съм Доджи и днес ще правим рекламка на сервера Commandos Factions PvP. Това ще е едно бързо видеоклипче, защото в момента компютъра е бати здравото парче, направо да ви казвам, прегрява, направо се смущава. И да, значи, това е спълна, който тук ви спълва. Пишете Kit PvP и нали аз вече съм взел такива давам, такова, те изпротектен си и такъв меч. Да, лъка не е от това. Лъка си го взех от скелет, някакъв. И да, тук това е някакъв басейн за не знам си какво, сега си видим. Да, за риболов, язовир. Тук си прасете, така си го биете, което е якото, че има сърчича отгоре, както виждате. Питам се бързо да снимам този клип, защото им ще правим компа и тъй. Тук е така, долу слизате, ето как ще пак. Това е якото, че няма връщане нагоре, което ме кефи. И да, тук е Enchantings. Има разни неща тук, командите. И така, паяк. Паяк, махни се, моля ти. Махни се. Да. Тук е шопа, където ще купите. Аз ми пише, че имам доста муни, обаче муни имам 500 муни, а не мога да купя това. Защо просто... И как го купих? Отгоре ли бе? Но лололол, fuck logic. И да, отгоре ще купувам. Ето тук, отдолу не ще купува. Тук може да купя тия. Thanks. Нямам пари. Да, друго не съм показал тук. Покажат ли? Да, як е сервера. Да, сервера се развива. Типа, какво искаш? И така. Ето тук вече PvP. Може малко PvP да изиграем. Не знам. Зомби не може да ме фанеш. Това общо взето, което е за сервера, което трябваше да ви казвам. Правя на реклама тук, ютубър става, като имате над 800 абоната и добре, и ще играем PvP. И... Опса. И ще играем PvP. Само да се наям. И да. Така, сега ще си играем този PvP. Ето що си. И така. Това е PvP за... И... Хайде, брат ми. Хайде бе. Реджинат. Оригинал. Добре, то не знам го кафе, ама пък... Добре, то ще не размаже, не знам какво ме мече, обаче е взел тираните. Добре, убихме. Този път нямам право на хитпълпа. Сега рискувам за действието. Нещо остави ли хатия? Окей, много ми пука. Да. И така, тук има всеки ден с варповете след 8 часа, евентите там, варповентите, да тук не се пише. И имам само това. Утре ще взема пак хитпълпа. И дебелите убиха, да ти е мажно. Има някакви пресета с много по-малки животи. Тук ето тези там с повече. И да, хора. Ти какво правиш тук, бе? Ето те с повече ги биеш. Има някой, ето ги биеш. Да. Добре, значи силвата е неделя само. Часът е 8:30, извинете. Нещо съм се объркал. Силвата е неделя евенти от 8:30. Добре. Да, това общо взето без за това. Надявам се да ви е харесало. И... Да. Надявам се да ви е харесало, както казах. Движен от мен и приятен обяд. И да, виждане.